Взривихме интернет с видеото за колагена. И понеже имаше много коментари, още веднъж само да резюмираме. Хидролизиран и неденатуриран. И от всички коментари остана един скрит момент, който е изключително важен. Така наречения колаген тип 2, който е точният колаген за ставите. Но има един малък нюанс. Когато той попада в хидролизирана форма, след хидролизата и попадането в червата, разграждането на аминокиселини и пептиди, нататък тялото не го разпознава като ключовия за ставите и го разпраща там, където на тялото му е необходимо. Защо действително неденатурирания колаген тип 2 е ключовия за ставното здраве? Молекулата е цяла, изглеждаща такава, каквато е същността в нашия хрущял. Попадайки в тънките черва и лимфната тъкан, тя започва да контактува, да дава сигнали на имунната система. Не ме разрушавай. Аз съм истинската молекула на ставния хрущял. От тук насетне този целият процес се нарича орална толерантност и имунната система започва да се самообучава. Това не е лечение на имунни заболявания, но това е ключовия механизъм и съществената разлика, която се ползва като колаген в формулите на доктор Провокатор. В първия коментар ще намерите линк към статия, която може да ви даде повече информация.